Младост е режисьорски роман двойник на филма Покорил Кан през 2015 година. Паул Сорентино ни представи един кинематографичен роман, който е изпълнен с ирония, носталгия и известна доза оптимизъм. Нашите герои са Фред, диригент и композитор, който е пенсиониран от 20 години, неговата дъщеря Лена, която е наскоро приключила връзка и освен това е негова асистентка и приятелят му, който е кинорежисьор и се опитва да направи най-грандиозния -гр си филм за финала на своята кариера. Те са в луксозен комплекс в швейцарските Алпи, а в този хотел, освен тях, гости са Диего Марадона, Мис Свят, монах, който твърди, че може да левитира, актьор, който трябва да изиграе Хитлер и още много други колорит... колоритни личности. По време на престоя им, Лена пренасочва целия си гняв към баща си и го обвинява, че той никога не е бил до нея, докато е растяла и че в крайна сметка тя не знае какъв човек е той. Между времено, на Фред е направено едно много примамливо предложение – да дирижира направена от него творба, пред принц Филип, съпруга на кралица Елизабет. Но той отказва. А защо отказва и какво в крайна сметка разбира Лена за баща си, ще разберем в книгата. А пък книгата ни показва, че човек може да гледа към бъдещето независимо от възрастта и че в крайна сметка точно това е нужното, за да останеш млад.